Здравейте, аз съм Ния от третия клас. Написахме истории. Ето това е моята картинка към историята. Остров. Ето ги главните герои от моята приказка, която ето сега ще чуете. Казва се Таинственият остров. В едно малко селце, в един хубав квартал на една тиха уличка, в две съседни къщи живееха две деца. Елизабет Шу и Бари Уайт. Откакто се помняха, те бяха най-добри приятели и винаги играеха заедно. И двамата споделяха общи интереси, никога не се караха и се допълваха перфектно в интересите и игрите си. Елизабет беше слънчево и вечно усмихнато дете. Тя имаше дълга кадрава, светло кистенява коса. Бадемовите й очи излъчваха топлина, а цялото й засмяно лице беше обсипано с безброй лунички. Тя беше мило дете, готова да помогне на всеки за всичко. Беше умна, изненадващо смела и винаги беше готова за приключения. Макар и да нямаха роднинска връзка, те много си приличаха. Бари също имаше къдрава коса, вечно засмяни очи и широка усмивка, която не слизаше от лицето му. Той винаги избираше най-веселите и приключенски игри, които Елизабет обожаваше. Един ден Бари се върна от разходка до пристанището и задухано и на пресекулки и каза: Няма да повярваш какво разбрах току-що, Лизи. Бях на пристанището и гледах рибарите, когато ги чух да си говорят, че моя отдавна изчезнал чичо, капитан Томас Буреносни, се е завърнал от корабоплаване и събира екипаж за изследователска мисия в Тихия океан. Ще търсят и неоткрити до сега земи. Можеш ли да си представиш? Попита Бари. Очите му блестяха, а гласът му трепереше възбудено. Това е чудесна новина, Бари, радваше се Елизабет. Това може да бъде приключението на живота ни. И двамата хукнаха да разговарят с родителите си. И представете си изненадата им, когато видяха, че двете семейства са в къщата на Бари и си говорят с Томас Буреносни. Да, каза майката на Елизабет. Ще може да ги пуснем. О, здравейте, деца, каза бащата на Бари. Искате ли да отидете на изследователското плаване по Тихия океан с чичо Томас? Децата се спогледаха радостно и в един глас извикаха. Да, естествено, това е върха! Оказва се, че капитан Томас Буреносни беше убеден, че някъде в Тихия океан има неизследвани територии, затова той си беше поставил за цел да ги открие и разучи. Той беше стар морски вълк, прекарал дълги години, кръстосвайки моретата и океаните. Успоредно с това капитанът беше мил и благ човек с весел нрав, който обожаваше децата, затова родителите на Лизи и Бари му гласуваха доверие. Цели две седмици децата очакваха с нетърпение деня на заминаването. Когато най-после деня настъпи, децата развълнувано се сбогуваха с родителите си и се качиха на кораба. Докато кораба отплаваше, родителите им имаха от пристанището за сбогом, а сърцата им преливаха от обич, гордост и мъничко тревога от неизвестното. Пътуването беше дълго и изморително, но морето беше благосклонно. Дните се нижеха, децата играеха на палубата. Любимата им игра беше криеница, защото корабът беше огромен. Капитан Томас ги учеше и им разказваше всякакви интересни неща за морето и обитателите му. Те научиха много нови неща през пътуването. Постепенно и двамата заякнаха, телата им се издължиха, косите им изросяха и сякаш растяха не с дни, а с часове. Подминаваха познати острови и земи, но капитана не се отказваше. И ето, че един ден, докато плуваха в странни непознати води, се изви силен вятър и морето бурно се развълнува. Кораба се клатеше силно и няколко пъти едва не се преобърна. Наблизо се виждаше скален риф. Томас каза: Бързо напред! Скалния риф показва, че наблизо има суша. Трябва да го заобиколим. Може да има водовъртежи. И наистина беше прав. Те усетиха как нещо силно привлича кораба. Той все повече се приближаваше до водовъртежа. Томас изкрещя: Деца, бързо скочете на някоя скала. Останалото ще обясня чак тогава. И без много да се колебаят, те го послушаха. Когато се свестиха, бурята беше отихнала. Капитан Томас вече беше буден и усмихнато ги погледна. Малко изчака и им обясни. Сега, когато морето е спокойно, можем да доплуваме до брега.
и той им посочи един остров, който до сега не бяха забелязали. Останалата част от екипажа не се виждаше никъде. Очевидно бяха единственица оцелели. След малко скочиха в морето, събраха сили и стигнаха до брега. Но как ще се върнем, попита оплашено Елизабет. Томас прикри тревогата си и се опита спокойно да й отговори. Нека първо разучим острова и после да мислим по въпроса. Те започнаха да се разхождат. Беше тихо, сякаш нямаше никой. Навсякъде около тях се издигаха високи пясъчни дюни, гъста тропическа растителност и бяха обградени от сладкия опияняващ аромат на цветята. Не се чуваше нито птича песен, нито се виждаха животни. Мили деца, каза Чичо Томас, най-важно е да сме спокойни и да се движим заедно. Да, Чичо Томас, казаха децата. Обещаваме! Първите няколко дни всичко вървеше нормално. По цял ден се разхождаха, вечер палеха огън, за да им е топло. Те носеха на Томас дърва, а той палеше огъня. Само готвенето беше малко трудно, но те се справиха. Една нощ Бари се събуди. Чуваха се силни стенания. Някой шумолезеше в храстите. Той събуди другите и попита: Чичо Томас, какъв е този шум? Бързо, бързо! Знай си, че не е възможно да няма никой на този остров. Станете! Някой ни наблюдава. Наблюдава? Нас? Каза Елизабет, като едва не припадна. В тъмното се виждаха как храстите се движат. Сякаш създанието се оплаши. Когато провериха храстите, разбраха, че създанието е избягало. Вече не се мяркаха сенките му. Томас им каза: Вие спете, аз ще стоя буден и ще ви пазя. Благодарим за всичко, Чичо Томас. Ти си най-добрият Чичо, казаха децата. Те веднага заспаха. Следващите дни бяха фокусирани върху това да заловят и обезвредят шпиониращото създание. Постепенно разбраха повече за създанието. Бари го залови. Той му обясни: Аз служа на Гморк, той зъл. Слуги му, защото на страх от него. Просто иска живи. Той само иска тъпка на ядене. Най-обича биене. Той отмъщава. Иска от мен вас залови. Аз ви казвам, че обича ядене. Така значи. Искаш да заловиш нас. Така ли? Аз просто иска живот. Моли да не ме убие. Добре, но ще ми помогнете всички слуги. Аз ще ви освободя, но ще ми помогнете. Ние помогнем теб, щом ти нас освободи. Гморк има слабо място. Гморк не плува, той удави. Добре, усмихна се под мостак капитан. Ти ще го изложиш и подмамиш на унази висока скала. И той му посочи най-високата скала на острова, надвиснала над дълбокото море. Ще го бутнем от нея и той ще се удави. Аз съгласен! След два дълги дни в кроене на плана, как да унищожат Гморк и след като робите му го държаха през цялото време гладен и ядосен, те му съобщиха. Видяхме твоя плячка на стръмната скала над морето, о, могъщи Гморк! Да, ха-ха-ха! Аз много гладен! Аз отива, лови моя закуска! Той тромаво се запъти към скалата. Планът на капитан Томас беше прост. Той щеше да бъде при мамката, а останалите щяха да го бутнат. О, каква грешка беше да го погледнат на дневна светлина! Гмор беше голям, тромав, пъпчив и цялата му голяма глава беше осеяна с брадавици. На нея едва-едва се показваха три паршиви чима козина. От устата му течаха лиги и се виждаха два закривени като бивни зъба. В цялата му тромава фигура и физиономия се виждаха лошотия, злоба и жестокост. Гморк излезе от джунглата, видя плячката си и с тежки тръмави скълкове се затича към нея, като през цялото време ръмжеше и ребеше. Едри капки пот се стичаха по лицето на капитан Томас от напрежение. Той седеше на края на скалата, изпънат като струна в очакване. В мига, в който чудовището скочи към него, той се оттласна назад и полетя към бездната. Гморк застина за миг на ръба на скалата, когато всички негови роби започнаха да го замерят с кокосови орехи по тялото и главата. Хванато натясно, със свиреп реп, чудовището полетя към морската бездна, където острите скали и гладните акули го довършиха. Двете деца и вече освободените роби издърпаха капитан Томас, който висеше закрепен на лиана от скалата.
Вече всички бяха свободни. В следващите дни освободения народ помогна на моряците и заедно направиха кораб, с който да се върнат от дома. В деня на тръгването им ги откичиха свенци и корони от цветя и ги проводиха като истински крале. Ето, че вече си имаме собствен остров. Ще го има на картите и ще го кръстим Елизабетска красота, прекъсна го Бари и сведе очи засрамено. Ти си моя герой, Бари, каза нежно Елизабет. Благодаря ти за най-хубавото и вълнуващо приключение, за което човек може да си мечтае. И тя нежно го целуна по бузата. Тримата се засмяха, капитана ги прегърна и корабът отплава към залязващото слънце. Това беше моята история. Надявам се да ви хареса.